Здравейте хора и здравейте хора! Ние ще снимаме на ето тази игра, Stick Leader War. Така. Но ние сме по-напред и за това играем от първо ниво, за това е първи епизод. Да, така е. Хора, надявам се клипа да ви хареса. Дано да ни е тъпа графиката. Дано е хубаво. Надявайте се. Сега събирам за великан. Ей тук. 1500, като виждате. Да, 1160 имаш. Да. 1500, давай. Ето пускаме великан. Но други още събира армия. Един. Оба, аз не един човек. Сега събираме армия само от великани. И така ще спечелим. Първия великан. Ето го първия великан. Ето, започва. Сега се избирам много за бой. И започвам да ги бия. Ой, морете ме тъпати. По-добре да подберем помогна топлите стрелци, че не мога само да бия толкова стрелци. Морете тъпати. Ето го втория великан, го пускаме сега. Ето идва втория великан. Чакайте. Вървят доста бавно. Ето. И както знаете, дано... Ето ги двамата великани. Спусна се. Ето го хора, третия великан ще дойде. Другия се прибира с толкова малко на един за стрелникан, нали знаете? Като е атакувано, няма да успее да ме бие. Нали знаете последното ниво на тая игра, където има един огромен великан?
Вот, забрахме да пуснем великана. Те са малки боболечки, а те великани са супер хора. Такова е. Тук се вижда още един великан. И още един великан. Сега моят приятел пусна още един. Той мисля, че не взема да блистея. Късмет. Нали? Никой не може да убива такива великани. Аз съм на последно снимане. Нали? Да, той е минал последния великан. Сега малко повтарям за клипа. Заради вас, хора. Да видите как се бива. Ето, пусна още един великан. Много колко великана. Вече имам една по 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и за 108, който сега ще се пусне. Имам цели 8 великана. И така, май ще успеем само за 100. Ето е великан, ще му пусне. Ако пуснеш 20 великана, аз от един удар ще им унищожа статията. Айде, нападай му, ще пръсни музика на това. Майко! Ние се насраха. Ай сега атакуваме ги. Не, парни са да се приготвяте. Добре, ще пусна още 3-4 великана и атакувам. Докато ми се запълни. Те взимат най-много 3 места. Това, че... Няма шанс. Нямат хич. Дори един шанс. Хайде да, добрече. Направо измират като свини. От един удар. Виж го. Добре, хората. Хора, надявам се да ви хареса. Чакай. Сега той като завърди, ще чакай. Хора, както ми виждате, армията от великани. Чакай. Имам... Абе, кой ще направи с тая малка армия? Виж ме великаните, ей. Шматок. От първия път умират няколко. Не, дефейнт. Атка. Дефейнт. Ой, благодаря. Виж, само един великан, от колко удара. Сега пусни малко и такива. Добре, ще пусна, ще чакай. Ще пускам споко. И ти да нападат малко, не само великани. То само точно това му ги пусна, повече. Дай. Не, мога повече, имам точно 40 хора. Виж, 40 великана да имаш. Не, 1000 великана. Не е възможно. Ти, брат, имаш... Чай да ви огледам. Сега хора, на 3 атакувам. Стане, ела. Едно. Иди, брат. Добре, няма да атакувам, ще изчакам тук. Дали не дей. Не мога повече. Аха, не можеш, още един човек можеш. Великан. Не мога, великаните взимат цели 3. А пък аз нямам 3 места.
Добре, ай, пускай играта. Добре, атакуваме хора. Сега ще видите епична битка между малки джуджета и големи великани. Тихо, моля. Знам де. Няма шанс. Те Какво да след- заправите, бе? Какво заправите? Бам! Всичките. Виж какво става тук, бе? Елайте. Елайте, ще ми бъде. Елайте. Ще ме набим. О, гледай го той как стои. Ти пак дрибните бебета. Кой ще би? Според вас кой ще би? Напишете го в коментарите. Ние ще го прочетем и готово. И нокаут. Тази кула ще умре като жива лайно. Хайде, доста бързо умират. И победа за нас. Добре, хора. И това ще бъде от клипа, хора. Ще видим следващия клип. Чао, чао.